Обяд за училище, който достойно може да замести пиците и дюнерите, които децата си взимат за хапване около училището. Лично аз, ако сега бях ученичка, с удоволствие бих си носила такъв обяд всеки ден и няма да ми омръзне. Буквално преди училище може да си го приготвите, защото се прави много бързо и лесно, няма да ви отнеме повече от 10 минути. Трябват ви само 2 тортили, кашкавал или моцарела, доматен сос или лютеница, луканка, шунка или филе по избор. Когато нямам време, аз също обичам да си приготвям този обяд, освен че е лесно, е и уникално вкусно. Щастлива съм, че все повече хора си носят обяд в кутия за училище или офиса. Това е начина да се храним здравословно и на работното си място, и докато сме на училище. Ако и ти си така, но си нямаш подходяща кутия за обяд, виж тази в сайта ми darimilenova.com. В момента е с 10% отстъпка, а с 25% отстъпка можеш да си вземеш кутията за обяд в пакет с моите карти с рецепти.